Здравейте отново! Продължаваме с построяването на задна част на дамски широк прав панталон по системата на инженер Ханс Андермар. Задната част ще я построим върху предна част. И построението ще отнеме много по-малко време в сравнение с построяването на предна част. Но въпреки това реших да разделя клипчетата в два отделни. И така, имаме се конструкцията, която преди маничко построихме на предна част. Съсредоточаваме се към линия на талията. И така, отиваме при точка Т1, секунд, наляво от точка Т1 секунд, по криволинейния контур, оформиш линия на талията на предна част, отмерваме една константа от 3 см и отбелязваме точка Т4. Така, извинявам се, че днес много ми върви да използвам и така. Но съединяваме с права линия C1 и T4 и само че първо да направя четворката си маничко по-хубава, малко по-красива. C1 ще изтриях едно и после ще го отбележа, за да имаме по-красив чертеж. C1, T4 с права линия и продължаваме тази права линия нагоре от точка T4. Вече някъде тук мога да сложа едно. Или пък съвсем да не го слагам това H1, защото пък тук ще бъде точка H3. Точка H1 се изигра ролята в чертежа на предна част. Сега пък с толкова трини се изтрих линия на хаш, да си я довърша. Там където отсечката, или по-точно правата, която свърза C1 и T4, не използвам отсечка, защото я построихме доста, защото я построихме над точка T4, но може пък все пак да използваме отсечка C1. Т4. Там където отсечката C1, Т4 пресича линия на ханш, отбелязваме точка Х3. А по продължението на правата, която съедини C1 и Т4, над точка Т4 отмерваме 2 см и отбелязваме точка Т4'. И вече можем да продължим. Съединяват се с права линия точка Т4' и точка Т3 и тази права се продължава наляво от точка Т3. Хайде, за да стане по-ясно, ще изтрия и точка Т2. За да няма натрупване на чертежа. Т4, Т3, права линия, която я продължаваме мъничко наляво от Т3. И погледнете, тази права линия ще определи линия на талията на задна част.
И така, по тази права линия, наляво от точка Т4 прим, пак ще повторя, преди малко съединихме Т4 прим и Т3 и продължихме мъничко наляво от точка Т3. Та по същ... И тази права линия определя линия на талията на задна част. Та по същата права линия наляво от точка Т4 прим ще отмерим Т4 прим Т5, което ще ни даде широчината на задна част, широчината на крачола на задния крачол по линия на талията и тя ще бъде равна на 1/4 по обиколката на талията плюс прибавка за широчина на свивка на задна част от 4 см или имаме 1/4 от 74 плюс 4 см 22,5 см. Ако сме чертали коректно, точка Т5 трябва да се получи много близо до точки Т и Т'. И така, 22,5 см. Виждате ли къде се получи при мен? Хайде, за по-добра видимост ще изтрия точки Т и Т'. И ето, къде се получи точка Т. Ето къде се получи точка Т5. В моя случай мъничко я удебелих за по-добра видимост. Тоест, вече си имаме линия на талия. Мъничко ще я подчертая. Даже ще изтрия. И ще изчертая наново, защото тук се получи мъничко удебеляване на самия лист. Заради изтриването на точките Т и Т'. И така, точка Т'5. Продължаваме по линия на Х. Наляво от точка Х3 отмерваме задната широчина по линия на Х или широчината на единия заден крачол по линия на Х. Х3, Х4 отмерено наляво от Х3 ще бъде равно на 1/4 от обиколка на Х плюс 3 см или имаме 1/4 по 98 см плюс 3, 27,5 см. Това се отмерва по линия на Х. За целта ще продължим мъничко наляво от точка Х линия на Х. И както казахме, отмерено от точка Х3, 27,5 см. Виждаме, че ако сме чертали коректно, разстоянието между Х и Х4 трябва да бъде 2-2,5 см. Тоест пак ще припомня, Х3, Х4 е равно на задна широчина по линия на Х, равна, естествено измеря за единия крачол, равна на
0,25 или една четвърт от обиколката на Ханша плюс 3 см. В нашия случай една четвърт от 98 плюс 3 см, 27,5 см. И така продължаваме по линия на седалището. Отиваме към точка C1 прим. Надясно от точка C1 прим отмерваме 0,05 по обиколката на Ханша плюс половин сантиметър. Или имаме 0,05 по 98 сантиметра плюс половин сантиметър, 5,4 сантиметра. Съответно, тук отбелязваме точка C3. Имаме си линия на талията, имаме широчината по ханш, имаме точка C3, която ще ни определи широчината на подседалищната област. Хайде сега да продължим. Отиваме по линия на дължината, където по линия на дължината в ляво от точка D2 отмерваме 2 см и отбелязваме точка D4. Точка D4 виждате, че е много близо до точка D. И в дясно от точка D3 отбелязваме също 2 см и отбелязваме точка D5. Отсечката D4-D5 определя широчината на кръчола на задна част по линия на дължината. Същото правим и с по линия на коляното. Продължаваме мъничко наляво, линия на коляното, мъничко наляво от точка К и съответно отмерваме наляво от точка К2. К2, К4 да бъде равно на 2 см и надясно точка К3, К3, К5, 2 см. Съответно К4, К5 определя широчината на панталона, на кръчола на задна част по линия на коленете. Съединяваме с права линия точка D4 и K4. С права линия съединяваме и D5 и K5. И така. Сега вече можем да оформим спокойно страничния шеф на задния кръчол с права линия, защото виждате разстоянието H4, K2, K4 е почти еднакво, така че няма защо в случая да си играем да правим леки закръгления. Те на практика тези закръгления, реално погледнато, ще бъдат буквално незабележими и затова ще съединим К4 с К4 с права линия. А вече с плавна линия ще съединим Х4 и Т4. Като ще внимаваме в точката 4 да не се получи ъгълче. Извинявам се, ще съединим Х4 и Т5. Като ще внимаваме в точка Х4 да не получим ъгълче. Ето го, нашия страничен шеф вече е готов. Сега не ни остава нищо друго, освен да оформим и вътрешния шеф и
под седалищната област. За целта съединяваме с права линия C3 и K5. А по правата надолу от точка C3 отмерваме сантиметър и половина и отбелязваме C3 прим. И така, сега следва нещо много, много важно, защото ще съединим с плавна линия H3 C1 секунд. Отново ще изтрия C1 секунд и ще го преместя на друго място за по-добра видимост. Днес просто доста си заиграх с гумата. H3, C1 секунд и C3 с плавна крива, която е плавно продължение на правата T4 прим H3. И тази плавна крива ще ни даде подседалищната крива. Като погледнете между C1 секунд и C3 прим, кривата е почти права. И така, хайде да намерим един хубав участък. Да видим дали ще намерим участък, който ще ни направи почти права крива. Май изискванията са ми много големи. Хем крива, хем почти права между C1 секунд и C3. А може да се наложи да я направим на два пъти. Ох, явно ще бъде на два пъти. Така, плавна крива, с която ще съединя H3 и C1 секунд. И вижте как най-изпъкналата част в кривата, от кривката наляво опира в правата C1, T4 прим, опира в точка H3 и съответно най-долната точка от кривата надолу е в точка C1 секунд. Сега взимам един почти прав участък, за да не кажа направо прав, но хайде, той ще бъде почти прав. И съединявам кривата с точка, кривата H3, C1 секунд, с точка C3 прим. Виждате ли, за да се получи хубава крива, си позволих да мина мъничко надолу от C1 секунд. Защото ако минех точно през C1 секунд, това означаваше, че тук ще се получи макар миниатюрно ъгълче. Но аз като за начинаещи реших да сложа кривката по такъв начин, че най-долу намиращата се част да бъде в C1 секунд. Сега не ми остава нищо друго, освен да съединим с плавна крива K5 и C3 прим.
и да дооформим вътрешния шев на задна част. Тази плавна крива не трябва да сключва ъгълче в точка К5. И за да си улесним живота, т.е. за да улесним изчертаването на кривата без ъгълче, може леко да продължим вертикалата, леко да продължим нагоре от К5, отсечката D5, К5. И това продължение ще ни служи за допирателна, с чиято помощ ще оформим криволинейния контур. Готови сме. Тоест, не трябва кривата да отива наляво от продължението на отсечката D5, K5. И не ни остава нищо друго, освен да направим свивката. За целта търсим точка T6, като разстоянието T4 прим T6 е равно на половината от разстоянието T4 прим T5 минус 1 см. T4 прим T5 беше 27,5 см. Значи имаме 13,75 минус 1 см. 12,75. Ох, извинявам се. Т4 прим Т5 е 22,5 см, а не 27,5. Тоест, Т4 прим Т5 22,5 см, а Т4 Т6 е равно на половината на Т4 прим Т5 минус 1 см, или какво имаме? 22,5 на 2, 11,25 минус 1 см, 10,25. Там съответно отбелязваме точка Т6. Надолу точка Т6 изчертаваме перпендикулярна линия на талията. Линия на талията е Т4 прим Т5. Този перпендикуляр ще ни даде средата на свивката. И по този перпендикуляр надолу от Т6 отмерваме 15 см, колкото е дълбочината на свивката. А сега погледнете наляво и надясно от точка Т6 отмерваме по 2 см, защото свивката е широка 4 см. Общо. И така, точките, които определиха широчината на свивката, ги съединяваме с прави линии с върха на свивката на 15 см надолу от точка Т6. Като погледнете правите линии, ги продължаваме съвсем мъничко нагоре от линия на талията. И това съвсем мъничко нагоре е 0,25 см. И така, сега не ни остава нищо друго, освен с плавни, почти прави и двам заближени плавни линии да съединим точките, които това са най-горните точки от бедрата на свивката
и се, които, както казах, се намират на 0,25 см над линия на талията, съответно с точка Т5 и с точка Т4 прим. Нашата конструкция е окончателно готова. Линия на дължината, разстоянието между линия на коленете и седалищната област, подседалищната област и областта между талия, ханш и седалище. Благодаря за вниманието. Обещавам и конструкция на класически дамски панталон по Мюллер. Довиждане!